Вие сте с Тодор Вачев и... така. Значи... Днес правим нещо много необикновено. Да, почвай, Христо. Аз ще им обясня на хората. Значи... Защото много те гледат. Млъкни, бе, човек. Значи, целта на това предизвикателство, което правим днес, е да си напълним целия инвентар. Трябва ли да е стак от всичко? Не. Т.е. може да е едно нещо. Да, бе. Страхотно, т.е. аз съм свършил почти. Да, бе, сигурно. Сигурно. Ама от кратко тейбъл не мога да правиш неща. Окей, т.е. трябва да съм една човек. Да. Може ли да убием нещо? Да. Да, опитах се и аз. О, намерих си! Какво намери? Нищо. Не, така съм, защото ти ще много даш. Така. Ох, много лаки има това сървър. Мерси. Поне не влизам. Ето имал и вул и сега трябва ми този пик. Ей, вземи вула! Съм. Махай се от вула ми. Дай ми вула! Добре, да, целта ни е да си напълним целия инвентар с всякакви глупости, които може да се сетим. Като паржори. Ма трябва всичко, не само долната част. Аз ти казвам, че съм ми свършил долната. Ма знаеш колко ми пука, какво си свършил? Ти даже долната не си свършил. Ми още не готово свърших сега. Така. То сега го няма мула. Къде знам, аз ти го дадох. Как може да тичаш това? Не можеш, да. С това предпочитам PC. PC е за глупаци. Три четвърти от света на геймерите. Глупаци. А тук няма материали. Майна. Ти. Какво? Майна? Ти. О, биленце! Ох, пак си счупих това. Ти записваш? Да. Сериозно, аз не знам. Ох, боже. О, намерих цветя! Аз не намерих. Намерих. Имам даже жълто и червено. Аз съм червено и сега ще взема. Браво, всички да му ръкопляскат. Евала. Мерси. Между другото е Еврика, ама каквото и да е. Не, браво се казва. Ще направим... Заби ми Майнкрафт. Не. Ще направим още един чалендж. Още един чалендж. Между другото, Христо, трябва да ти кажа нещо. Какво? Че си много зле в YouTube. Не, докато те нямаше, Ага. записах на твоя компютър Добре. клипче на Happy Wheels, което още не съм качил. И трябва да те помоля да ми помогнеш да го обработим. Аз ще го обработя. Колко пари искаш? 5 лева. Добре, ще ги дам. Или евро всъщност, защото живеем. Евро, да, добре. О, ето пясък. И гравел. Аз съм намерил и пясък и гравел, бе, човек. Не, аз не ти казвам за тебе, просто си казвам, че... тук може ли да вземеш флинт? Може, какво ти искаш да вземеш? Той също теж са флинт сега. Мистер Флинтстоун. Схвана ли шегата? Флинт, ето го. Бум, бич. Get out of the way. Аз мога и клей да намеря. Ето ти клей. Браво, бе, човек! Какво искаш да те ръкопляскам? Да. А тук има ли клей? Има клей, естествено. Що аз не мога да намеря? Как се плува направо? Не искам да се плува нагоре. Какво? Как може да плуваш без да отидеш нагоре? Не мога. Гад, това е много. Как ще го пробвам да виждаме? То Майнкрафт не го обичам, не ми харесва Майнкрафт, Майнкрафт не дае специално. Да, че го обиждаш.
искай пак, моля. Аз съм почти свършил, между другото. Ами да. Да, уе. Имам 3/4 от инвентар. Какво друго? Окей, сега трябва ми малко краве. Краве? Да, трябва ми краве. Какво значи това? Крава. Краве. Experience, ама не О, забравих, че с ръка не може да таковаш кабел с това. И от 2 часа пробвам. Ами тогава кобълстон не може да вземеш, защото ние трябва да крафтваме. Еми да. Нито кол. Това е малко невъзможно. Еми. Възможно е, сега ще видиш като да бия. Ти колко има? Дай ти кажи. Виж аз. Също. Колкото мене. Ама ти си крафтвал някои неща. Не съм крафтвал нещо. Това до ледъра какво е? От крава. До ледъра. От другата страна. Това да, е от тук. Червеното. Да, е от тук съм ги крафтвал, не от крафтинг тейбъла. Може оттам да ги... Ти не ми каза това. Ми казах ти, че не може от крафтинг тейбъл. Аз мисля, че от нещо не може. Той с основа това да крафтвам, и това ще крафтвам, и това ще крафтвам, и това ще крафтвам. Ми крафтни всичко. Това ще крафтвам, и това ще крафтвам, и това ще крафтвам. То аз почти целият инвентори си свърших с това. Да, баси долу не лъжат. Значи следващото предизвикателство, което ще правим... Следващото предизвикателство... Ай, млъкни, де. Предизвикателство, което ще правим. Да. Който първи намери диамант, печели. Ама това ще е в следващото видео, няма да е в това видео. Ай, млъкни, бе. О, мъжно. За мен ме пъсна. От живота. Аз съм почти свършил. Крава, бум. О, фък става вече. И ново дървел. И ново дървел. Чакай само да си включа яркостта повече. Пусни го на all day. Мисля, че знам как. Понеже си много умен. Чакай, ще си включа яркостта, яркостта. Ракоста. Така. Дами и господа, е много по-добре. Ти как не излезе от сървъра, бе? А, ти хакера. Добре, как да пусна сега съм All Day? Как да пусна All Day? Ще ти покажа. Окей. Не можеш. Това ти казвам. Аз отивам в друг свят, чакай. Не го почвай, моля. Правиш читинг. Няма да играя, да. Читинг. Давай, бе! Чакай да си пусна брайтнеса, защото иначе... Boom, bitch. Get out away. Boom, bitch. Окей. Ти си бел почнал, После ми каза, че си Ма ти влезе. Няма нищо да ти направи. Не на тебе. Доле на зец. Ще умра. Ще умреш? Да. От какво? От мобове. Така. Друго мога да взема. Ето ги имаш. Неща от мобове, вред ли? Да. Ела тука, ти така. Аз съм на един карт. Аз съм на 4. Айде, умирай. Yes! Фак! На едно карта. Фак! Чакай, че аз съм poison. От какво? Не знам. На half heart съм.
О, фак, малко зомби. Фак. Не мога да го избегнеш. Не, умрях. Не. Не. Само така. Не. Добре, то е ясно кой ще види. Добре, дами и господа, ще се видим в следващия клип, който ще е другото предизвикателство. Мерси, че ме гледахте. Христо, кажи чао. Чао!